приятели, аз съм Трибокс и днес ще си покажа моето Yu-Gi-Oh! Тесте подобрено. В смисъл, това е различно от старото, което ви го показах. Сега само да отворя кутийката. Да изкараме... Чакайте. Изчакайте, хора, за малко. Ето. Това са така моите карти. Да почваме. Black Rose Dragon. Няма да им чета имената определено, защото това ще отнеме доста време, а няма много памет. Ето това са от новите карти. Опс, извинете. Това са от новите карти. Вижте как изглеждат. Забравих как беше, как се казваха. Как се казваше там. О, да, моят страхотен дракон. Вълк, който също е с неговата мощ. 4000 атака. Както дракон, видя ли се? Да, видя се. Тази карта с комбо с някоя силна, направо не знам. Може да от 2 и най-силния. Не знам. Съжалявам, че съм... Ето един бог. Това е бог. Атаката му е 100 и защита на... е бог все пак. Съжалявам, че картите са ми размешени, ами не са екстра дека ми, чудовища, капани и спел, нали, да следват, но са размешени, но пак става. Да, но де. Тази е май синхро карта, трябва да имам поляризация, но за жалост аз нямам. И в този клип, ако не е минало много време, ще покажа някои добри стратегии. Найс карта. Не, чакайте се. Добре, все тая няма да фокусирам. Все пак с телефон си нормално е да не фокусира. Драконче. Тази определена е много яка. Връща едно синхро чудовище от гробището, което е доста добре. Добре, сега ще покажа едни ходове, които ако имате такива карти, могат да ви помогнат и ще е доста добре. В смисъл може да победите така, но ще дам пауза. Добре, отново съм тук. Това тук ми е тестето и това тук ми е екстра дека. И да кажем, че това тук са ми картите. В ръката. Сложих си от новите. И сега, само да покажа. Това са ви картите. И слагаш тази карта капан, която убива всички чудовища на противниковото поле. Слагаш тая, изчакваш другия да играе. Слагаш карта по капан, слагаш някое чудовище от първо, второ, трето или четвърто ниво. Изчакваш той да свърши хода. Слагаш, например, и това тунер чудовище. Накъде гледам? Синхронизираш ги, махаш ги от игра, отива до гробището, тук да кажем гробището. И да кажем, че призоваваме най-силната ми карта. Stone Cures и Yaster Dragon. Не мога да го прочитам. Не съм много добре запознат с английски. И имаш още на полето.
обръщаш тази карта и унищожаваш всички негови чудовища и да кажем, че ще с по 8000 кръв. С една атака това чудовище, вижте колко. Фокусирай! Добре, няма да фокусира, но атаката му е 4000 и така взимате половината живот. Тази карта отива в гробището. Ето, така. Изчаквате той да направи каквото трябва. Теглите карта, пада си, трябва карта. Слагате я, и слагате една от трето ниво. Пак изчаквате, теглите карта и е трап. Ето, трапка. Това си пише. Трап. Изчакате. Можете да вземете една карта от своето тесте. И, например, аз решавам да е тази змия. Да. Пак ги синхронизирам. Отивате в гробището и взимам да кажем. Няма да е Black Rose Dragon, ами ще е Celestial Dragon. Слагате го и да кажем опонента има едно чудовище. С Secletal Dragon го атакувате неговото чудовище. Неговото чудовище сигурно се унищожава. Трябва да е атаката му да е по-малка от 3200 и след това чудовището, ако е убита от вашето, с това чудовище, дете не мога да му кажа името, Starting Years Dragon, пак казвам, не съм запознат с английския, атакувате пак към директните му точки. Атакувате го директно и той губи всички жизнени точки и така печелите играта. Ето от 3-4 хода я спечелите. Това беше от мен. Ще анбоксам още кутийки, пакове. И моля ви се, абонирайте се в моят канал, абонирайте се на Mitaka Pros BG, Lowmaster BG, EvoPro 360, Osiraptor BG и Норман Николов. И това беше от мен. Ще се видим в следващия клип.